Инджата пак на време по джипа, сам работи, бе. Скапа за от работа цяло лято, е. Какво става тук? Ей, майка му да еба. Значи, било, ама... Стига ти с компютър, бе. Стига с компютър, бе. Работи си какво? В кейса ли си? Ма какъв кейс, бе? Какъв кейс? Какъв кейс, бе? Какъв кейс? Чакай, какъв кейс? Какво правиш, бе? Какво правиш, бе? Ти си спав тук, бе. Ще рази да рази. Няма го фърля. Що? Иди на сира долу. Трябва да е цъкни. Да. Ще умра. Не бъда на работа. Лаптопи, цял ден. Но трябваше да го чупиш. Що? Що? Ще се да работа, нали? Стига снимай тия, стига снимай тия.